И здравейте, аз съм Джокера 362 и ние днес пак ще играем The Binding of Isaac, но този път ще изберем някой рандом герой и нека да видим кой ще се падне. Това ще бъде Айсък, защо не? Това там го мразя, той въобще не помага. Само ма прави. Ето ще видим сръбан. Даже и не го и юдря. Не знам дали даже му да не геймич, но ако не искам да умра по магаче красни. Добре. Остане на пече. Така и сега... Опа, къде се заклещих? Ето и сега се легави просто да сеща. Много сте криви, много сте криви, много сте криви, много сте криви. Много сте криви. Вот умря. Чи са цели модели? Добре, нямаш проблеми. Не. Ого, не ме страскайте, иде. Този бос ми е един от най-гадните. Чекат се за бърза, ей тъй. Чекат се и скриви. Спич рич. Вече съм като Баймангал. Много съм готин така. Сега ще отидем на ето. Къде ще има това? Абе как ме удари, бе? Искам да умра, шатка умря. Защото ме слуша. Добре, ключ ще вляза вътре да видя. BF го искам много, ама нямам пари. И как ме удари, бе? Добре, как ма шипат, бе? Ай, ударите масаре. Айде. Така, няма се тръгна, докато не намеря тайния чест. И да, и ви сега скупвам BF. Събрах с паричките. BF. И сега с този сайта, ако не се лъжа, мога и да, защо винаги е в най-гадната стая. Тези, изчакайте, че ми звънят. Ще прекрати за малко и да. Кажи бе, Борко, чакай, че сега снимам видео. Не, възхва се. Добре. И не се чудите, това е Борко, той не снима, защото е много смотан. Какъв съм? Ти ще видиш. Като почта да снимам, си провериш информацията. Ще почна да снима. Май нещо се чепи пето. Че малко се побъркваш, Усещате ли го как се побърква? Не. Защо? Защо, паяци? Добре, хайде. Не, ти си по-голяма. Опа, защо се заклещих тук? Монстро! Монстро! Айде играем Skyward да те цепя.
Няма да играя сега Skywars, сега играя да Binding of Isaac. Добре, защо ме удрят ти, бе? Не мога да ме разбера толкова ли сте. Те гадни. Къде си? В BTX някъде? Не, бе. Играя една игра, която се казва да Binding of Isaac. Това къде е? Това е от Замунда игра. Зацепи ли сега, бе, миличка? Какво каза? Ти утре едно в едно на боулинг ли искаш? Ау, не дей, ще взема пък да умра. Как съм музикал сега? Точно така, на стригащите. Той се вярва. Димичи Рейч и да, вече станах пълен мегаломан. Наистина изгледам като пълен мегаломан. Копи Origin. И да видя докъде има GTA 5. Сега стигнеш GTA 5. Разбира се. Нали знаеш, че 60 гигабайта? Знаеш колко ми покажа. Добре, как искаш повече да ти лаги, аз проблеми нямам. Човек, то с 1 терабайт трябва да го използвам с нещо. Я ми превърли малко. Ами не. Аре, аз па само 111 гигабайта. Аре, болет се е бурко. И, значи, защо го направих премиум? Сега пак нямам сърце, пак ще ми трябва за ети с паразити. Къв си ти? За тапка втори клас. Ако да ти го викаш за тапка, аз да стана Бон Джови. Добре, бонджови. Сега влизам вътре и ми западна някаква гъба. Free freight. Ухей! Не вика. Ти ми харесва, аз стрелям като картишничок. Ма не ще да му удря ти, защото сърца нямам, трябва да се бия срещу бос. Опа. Да, ай нагоре. Да, ето го боса, ето го боса, ето го боса. Защо го направих, треш? Срещу то се бия за първи път. То даже и не съм го изсрещал и не знам даже и какво прави. Докато го гледам е мега мощен. Да, и аз и сега ще умра. Рип джоки, рип. I don't have. Освен ако не стане чудо. Бего. Yes, хайде за сърцата, Yes, добре. Ей, експион. Yes! Уху! И да, както се виждате, очудохме за няма 10 минути още. Ама не ми трябват боби, ама нищо и сега да цакаме етес. Етес мухи, защото съм мега... Ще стрелям толкова бързо, че нямам думи. Да, и сега ще нацакам и етес, защото стрелям мега бързо. Аз ме виждам, бе, имам очи на гърба, След човек сега се връщам. Добре. Абе как му удари, бе? Цигрин! Да, и да, вече мога кажа, че е цигрин. Да, ще отидем нагоре да видим какво има и защо има това. Баму, хади, ударете мере. Хабиби. Ауч. Върнах се. Добре. И да, това мисля да е от този клип. Харесвайте, коментирайте, лайквайте и не забравяйте да кажете на вашите приятели да се абонират за мене. И чао!